Много често проблемите с сърдечно-съдовата система се дължат на генетична предразположеност. Възрастта на заболелите, за съжаление, много намалява. Пак казвам, тук преди 10 дена пред нас лежа младеж на 21 години с инфаркт. Не са малко и случаите, при които лошият начин на живота довежда до редица заболявания на сърцето. Но има неща, които зависят наистина от нас. Това е повече движение, рационално хранене, повече плодове и зеленчуци, да не се прекалява с солта и с мазнините, да се обръща внимание и на най-малките оплаквания, да се контролира артериалното налягане. Затова специалистите работят за повишаване на здравната култура сред младите, които най-често пренебрегват здравословното хранене. От стандартите в Америка децата в днешно време ядат по-нездравословни храни. Затова са с наднормено тегло и напълняват и са изморени и не обичат да ядат зеленчуци и плодове. Две зеленчуци, месо, по-малко хляб, по-малко бира съответно. Според кардиолозите, най-добрата превенция е спорт, комбиниран с правилно хранене.